Здравейте, аз съм Gameplay, днес ще играем Minecraft с един приятел The Avenger и той сега в момента снима, който ми гледа клиповете го знае. Ето го, Small Skin. Жако, че не ми се падна, до сега крейтвах, но не ми се падна нищо. На Не ми мен се... ми се падна Kit Member На и... мен не се падна... Чака на ти неща, бат. Дай ми. Брат, не дай да ми даш много неща, ама обаче са си неща. Ето Така. ти... Добре, малко да, почнки. enchantment. Не е чак толкова е. Ето ти една Защо ябълка. си ми дал всичко enchantment? Нищо. Добре, къде ще отидем сега? Добре, чака сега малко да... Бе. Добре. Това е Smash PvP сервера, който ще сложа под описанието. Такова IP. Вашия ранг и никнейм, member, gameplay, ето тук. На всеки пише различно. Да. За да вземете Create the ключето, напишете Vault и, например, етап по този начин. Направете вод. И И цъкате хора, като върху едно от натиснете тях. Т, тук ще ви излезе сайтове. Натиснете Т, няма да ви излезе буквата Т, а ще ви излезе мишката и просто цъкнете сайта. Тези знаят. Вие сигурно знаете как да волтнете. Не са толкова просто. Да. Добре, знаете как да се регистрирате, логнете, скайпа ще го сложа. Не знам как се чуваш. Ако Е, сте си забравили паролата, ето този скайп ще го сложа. Или няма смисъл. Така, сега ще поразгледаме едни от ларповете. Сега, брат, няма да спирам, не така ще го направим за да не става... може да такова. Ще извиняваме. Ако... Извинявам се, ако спирам, защото ми иска цели 5 секунди, за да отида на някой ларп, така че ще спирам. Това е Ще тъпото спра лото сърва. и пак ще почна. Това е... Сега, които не знаят, това е ревю са в момента правиме. Сега Сигурно първият си ларп е... казвате, стига сте стояли тук, отидете да ми показвате някакви неща. Тези, които играят Майнкрафт, сигурно What? знаят къде е Smash PvP. Добре. Хубавото на този сервер е, че като си направиш такова къща, нали, всичко е на Добре, креатив. Не изчезна, бе. ларпа Anvil, ето тук съм. Не ме ли виждаш? Ще Добре, отида. ларпа Anvil е ето тези наковални, които може да си... Знаете, може да си промените името, да си началвате с книги и така нататък. Следващия ларп е, сега ще го видим, е Crates, който няма смисъл да го показвам, защото е ето точно тук. Той е пак на спауна. Ето са Почти надград. всичко арпове са на спална. Има и шанс да ви се падне нищо. Има и Да. ключи и такива работи. На него му се падна ето това нещо и дърво. След това, следващия ларп е креатив, който с The Avenger сме правили една къща. След малко ще ви Скромна покажем. къща. Чакайте малко. Тези от вас, които искат да играят с нас, може да ни потърсят. Ще напиша в Facebook страницата кога ще влиза в Да. този сервер. Добре, аз ще си Добре, направя на това Facebook аз съм страница. в креатива, аре влизай. Добре, това Добре, е... ще се телепортирам направо при тебе. Окей. За да вземете плод, напишете плод ми ауто, вие ще си прочетете и така нататък. Няма смисъл, защото на мен ми се губи времето, аз нямам с... Какво стана, бе? Ерор на ме. Какъв ерор, бе? Player not food. Окей, просто се Това ми пише сега, бе. Точно кога снимам. Яка е. Добре. Също така я ще сложа този път, ще сложа и... Добре, аз ще се пробвам пак да се телепортирам. Нали ти си Smash PvP, защото мога да... Ти нали един път се телепортира, бе? Добре, аре, че губиме време. След това... какво казаха? Да. Добре. Ще сложа линка за YouTube канала на The Avenger в описанието, както и IP-то и скайпчето. Аре, бе. Скайпчето, нашето имам предвид Телепортираме. на сервера. Няма как да телепортираме. Добре, просто напиши... Нашето home ще напиша. Не, P-Home трябва да се пише. И това е нашата къща, която сега ще я покажем.
What? Какво? You're not in a party? What? Брат, Хоме. Просто- Ето го. Трябва да напишеш под ми Хоме. И та хора, това е нашата каштурка, която играеме. Не знам от кога си. Ние спряхме да играем Майнкрафт някак си, не знам от кога. Но просто имахме заети бяхме и това е нашата къщичка, която ние с The Avenger и с братът на The Avenger, който се казва Ицо. А това защо аз не ми съм си... дава? Къде бе? Като пише под ми хора, то само спама. О, гасякия скин. А ти къде си ти бе? Да, Добре, аз съм още на спауна. просто напиши под ме, а не под ми. Да, плотне. Хоме. Добре, и тази къща аз отвътре съм си обзаведал. Ето, не става. Телепортни се, бате. Добре. Брат, Аз килима, аз съм си го направил. Аз съм си го направил, защото много ми се играеше и просто играх. Беше много... Името. Какво? Обърках ти името. Бро. И това е нашата каштурка, това е холчето, което опитах се да направя някакъв телевизор, ама това е тон колони, всякакъв тук домашно кино. Чакай. Чакай малко си включи зарядното, че ми пада батерия. Ето го. Чакай малко. Да, знам, да. Това е уж като диванче. Ето те. What the да бе, аз забравих, че на креатива си такъв. И това е общо взето, за по-подробно ще ви обяснявам по-нататъка. Точно при тебе се телепортирах. Следващия хора, ларп. това е нашата къща. Ще ви покажа отвънка. Добре, ти показва, тогава ще... Това не знам какво е, той сигурно знае. Туалетна. Сериозно, туалетна. Добре, туалетна. Бабалотаката. Сега това въобще, защо? Така, това въобще няма надпис. Така че това сигурно е спалнята. Да. Това е хола. Това е нищо. Нищо не знам какво да правим така. Това е библиотека. Между другото, всяката библиотека. Килер. Ще има пайжини. Те прилича на старовремско, бате. Опа, без да искам, щупих едната врата. Сега ще я сложа. Късно. Аре, стигат. Добре, ето. Служих вече, бе. What the shit. Копирай просто другата врата, бате. Туалетна. Добре, сега ще покажем къщата отвън. Също искам да ви кажем едно нещо, което... Чакай. Сигурно ще звучи много гадно от моята уста. Какво е това? Това, помниш какво беше, бат? Да. Мисля, че по-добре. Това е една изненада за тези, добре, за малки деца. Да, добре, значи няма да влизам тук. Не, че защото просто не искам да създам първо гадно впечатление. Това е лично мое. Нали, аз го създадох, аз го построих. Така е. Така че ние сме българи, да си знаете. И се извинявам за те, които са чужденци. Не, че ще ни гледат баш чужденци. Добре, следващия ларп, който е... Чакай, аз направих ревю, ама... Бати ревюто. Това е нашето водопадо нещо. Също така имаме портали, за съжаление, те не работят. Не бачка, да. Аз съм ги направил. Поне че брат ми ни показа. Добре, този е най-дълбокият. Ето този е брат, ето той е. Къде си, бе? Чулист. Да. Този е най-дълбокият. Добре, да преминаваме към ларповете, защото ние не правихме ревю към сървъра, ама ние правим ревю на къщата ни. Добре, значи... Следващия ларп, който е, ние стигнахме до креатив, следващия е ларп енчант, който е до спауна, който го мрази, пише спаун. Просто спаун. Чакайте. Това е лично на брат ми. И аз не... как ме... Кой искаше да направи? Ръката! Отива на спауна. Добре, енчанта е ето тука. Спаун.
Това е спауна, аз не знам дали имам пари. Аре, бе. Имам Стига, 100 пак се кинта. Това са кинтите. Къде си, бе? О, абе аз съм на спауна, бе. И аз съм спална. Енчанта, бе, ето тука. Ето ти. Добре, Бас. от тук може да си купувате XP, за да може да си енчатвате нещата. Трябва да си имате Трябва да лапис имате лазури, на български или лазурит. Тук може да си слагате навсякъде, например, сега ще ми излезе и си го взимам. Всеки си го знае, а следващия ларп, който... Компютър, нещо с мишката става. Ние имаме еднакви, нали знаеш, бе, брат? Давай. Отивай на Warpend, бе. Warpend. Да. Добре. Какво това нещо, бе? Мотика. НТ. НД. Д. Това да не са уния монтички, бате. НД. Тук са монтичките. Добре, значи няма такъв warp. НД. НД. Енд, бате, нали знаеш какво е? То клип ще стане 20 минути, канам ти честно. Сега какво да направя? Добре. 5 секунди, кое става 5 секунди? Къде си? Ето. Добре, това е енда, след тази линия започва PvP-то. Аз не искам, защото не искам да ми вземат нещата. То няма никой, бе. Освен дали е там, оня си е направил къща? Не са си направили, това си е част от това. И това е енда... Сега ще убия. Базикам се, бе. Абе, защо, бе? Споко, бе. Защо трябваше? Баси го пака, гледай на половин сърце съм. Ето ти пържоли, бат. Не, сега заседнах. Сега заседнах заради тебе. Не си заказал. Не, заседнах, наистина. Не си. Скочи. Скачам. Ларпни се на некъде другаде. Добре, следващия ларп. You have been triggered. Ти си много голям глупак, знаеш ли? Ето ти пържоли, бе. Брат, не мога ги взема, защото заседнах. Дадох ти вече. Следващия ларп е евент. Добре, ларп евент. Топа ще убия. Чак, какво пише аз, бе? Аз те гледам тебе, аз не знам, аз не гледам клавиатурата. Пък няма да може да ме би. Чак, ти си със всеки ларп си някакъв объркан. Добре, това е евента, който ние го пропуснахме. Не сме пропуснали. Абе, колко часа, бе? 20:15. Евента. Той май е от 7 часа. Чакай, че се хапах. От тук също може секретните от евента. Тук не е пак, пак не е креатив. Ама не е и PvP. Има няколко различни евента, който е Run, Drop и Spliff Check. Нали знаеш, че няма евент още. Той мина, бе, ние го пропуснахме. Добре, Spliffs, Jump, Leaves, XCF, не знам как се произнесе. FCF, Абе, ние в колко часа почнахме, бе? Не знам, нека е 6. Май в 8 това, нека е в 8 часа почнахме. Значи клипа е 16 минути за сега. И няколко секунди. Абе, аз казах ли за слушалките? Ние, нали, не качихме клипа? Да, ти каза за слушалките. Не, всъщност не. Не съм, защото, нали, накачихме клипа. Защото прецакаха ни. Прецакаха ни. Хора, преди 1-2 седмици си купих нови геймърски слушалки, които са на, чакайте, ще ви кажа, на Drake, или не знам как се... И внимание! Те са с USB. Вместо с жакове. Бате, аз имам само един жак, който... Това са лаптоповете само за един жак и това ще е тъпо, защото иначе те ще да е яко, ако имаше един жак и за слушалките и за микрофона, нали? Затова си взех с USB, който са скъпички. Добре, те си чисти геймърски слушалки, ама некак си не стъпя в рап с нищо. Между две марки са. Да, на Хама и някакви... Тя го казва. Джерейч ли, не знам. Томангасар Хама. Хама, не знам, бат. Брат. Когато гледаме добре. Следващия ларп, който е...
Бати, най-якото ревю направихме. Warp. Фуда. Всеки знае какво е фуд. Warp Food. Просто взимате меча или с каквото сте там. Започвате да шарите, има много различни животни, които чувам зомбата. И аз по. Започвате да убивате. Аз съм с един хит, защото съм и също и XP става. Горките животни. Мале, звукът ми е много силен, бе. Звукът ми е много силен. Защото съм си доближил микрофона. Не, на мен ми е много силен на играта. Той е бил доспанал, бе. Какво е било? Да! What the shit? Аз не го забелязах. Добре. Тук може да си купувате изпечени, другите не са изпечени. Жалко, че са сурови. Сега ще ги направя нещо. На мен не ми е сурово, защото аз съм с Имаме яйца. Аз съм с енчантнат меч. Аз съм с енчантнат меч. Мега кит, бате. Къде си, бе? Зад тебе. Брат, си някъде ми изчезваш. И ти на мене. Добре, следващите инфо няма да правим всички ларпове, защото много клипът ще стане много голям. Добре, следващия ларп, който е ларп инфо. Всеки може да си влезне, да си прочете инфото на това. Чакай, аз не... Сериозно. Да втори път го правя това нещо. Ти вече си там. Да. Аз докато го напиша... What the shit? Добре, да не казвам тук какво е. Това е инфото за рулса, правилата на цената тук и ето ги правилата. Цъката или нещо. Какове са забранени и да. Не, хвърлих си мечка, не. Така. Ще изчезне. Да се качим горе. Чакай малко. Или пак е на ларпа, да, пак е на ларпа. Верно ли, бе? Да. А спауна ли, бе? Да, на спауна ларпа. Да, той е пак на спауна, ето го и... Почти всички ларпове са на спауна. Така че няма смисъл да правим... Добре, следващия е Info 2, който няма смисъл да покажам. Вие ще влезнете. Следващия е Minigames. Warp Minigames. Или... Добре, че ентър ми е голям. Зомби за теб! Много ми дрема, аз вече се телепортяха. Чакай малко, аз ще се телепортирам. Добре, има много игри. OETC. Paintball, един срещу един, едно в едно, Survival Games, има паркур, тендиран, Gunkraft и Spliff. Има които не работят, има и минигеймове, които работят. Ще ми телепортира, тя вече е късно. Тъпо зомби. Умре ли, бе? Не. Добре, има... Чакай, брат, телепортираме, чули? Ти се телепортира, бе. Да, ти после трябва да такова. Нали знаеш, че можеш да цъкаш само нагоре. Да, знам. Чакай, че ларповете... Ето те. Don't move 5 seconds. Защо? Виж къде ме спална. Нищо, аз бях там. Той е интересен. Така хората... Има и едно такова... Paintball, един път погледни нагоре, бата. Е забавно, може да пробвате един срещу един. И това сме го играли, това не сме го играли. Дето е с стълбата. Може следващия клип... Може следващия клип да си довършим ревюто. Може да. Не, няма. Стане много дълъг. Може по-натам. Добре, също така... Само да знаете, че ако влезете тук, някои ларпове не работят, защото още не са ги направили. Добре, искам да кажа едно нещо. Сега. Имам една допълнителна информация, която може сега да някой път да снимаме онлайн, например на един сайт Jaggy. Даже съм с камера, защото ще снимам с OBS, а няма да снимам с Fraps, както обикновено, там няма. Защото в Fraps не знам сега как въобще се чувам, дори се чувам, дали се чувам. Ти направи ли тестове, бе? Не. Да беше направил тестове. Не знам, сега ще видим как се чувам. Само да ме стане така, че трябва да снимаме отново. Да не стане. И да не стане, ще го качиш за всеки случай. Да.
Нищо, че няма да си чувам. Добре, следващия Или ти ларп няма. е... Чакай, бате, аре. Добре, следващия ларп, който е на моб арената. Ларп моб... Нали така се пише? Да. Арена. Арена армеец. От наука. Добре, знаеш какво, аз просто ще се телепортирам всеки път при теб. Добре, това е моб арената. Пари Slash моб 10, арена. гаси паралията съм. Добре. Защо Това е... съм? Какво? Какво? Сега какво трябва да Добре, ги това е убия? зомби скелетън. Бате, виж, виж какъв скелетън, бе. Да, какъв то скелет, никакъв. Добре, и това е моб арената. Добре, вижте сега. За да си изберете клас, цъкнете някоя от табелките зад вас. Напишете Али, за да напишете Ето тук са табелките за ваше сведение. видех. Напишете join mob arena 1, за да идете в лобито. Аз по любимото ще кажа. Вижте, за да напишете, сещате се, той тук ще обясни, така че Няма смисъл. може да дойдете тук. Така че Следващия долу в ларп е описанието OPPP. или в коментарите ще остава IP. И той бате. Добре. Следващия ларп е OPPP. Телепорти се отново. Да. Аз вече съм си го приготвил. Какво? Добре. Защо не ми дава, бе? Не знам. Какво? What the shit? Ще да паднем тука, майко. Добре, и тук Аре, бе, може да закупувате за $1 или не знам за колко си. Може да си закупувате неща. Защо не ми дава? Ти в кой ларп си? На ларп ОППП. ОППВП. Добре. ОП, ПВП. Няма ли да ми се слагат нещата? Аз колко неща съм си взел, бе? Аз мотор взех ли си? ОП, ПВП с лято. Да. Леле! Аз трябва да сега да го свърша кошчето, което е кошче. А ти къде си? Веднага те видях. Добре, сега какво? И кошчето цъкате и вина. Кошчето. Добре, купувай си и влизай вътре и сега ще ви го кажем. Това е също като това, което ви показахме. Това По-скоро аз казвам. креатива. Добре, влизаш ли? Да скочим ли вътре? Да. Какво трябва да си купя? Слагаш си бронята, защото тук ще се биеме са. Аз нямам броня. Служи си я. Нямам. Ето. Чакай, аз ще си купя направо. Откъде си купуваха броня? Ето тия табелки е тук, в средата. В средата. Това е само броня. Нали? Бате как се чува микроволната. Чува се микроволновата. Добре, да влизаме. Само ми трябва меч. Sword. Ето го, в средата тук. Горе. Да, бе, да. Аха. Нещо нямам пари. Ти с което се кажа. Шит. Добре, меч. Добре, аре, влизай в дупката. 1, 2, 3, Шит. Аре, тим ли сме? Сигурно, аре, ама то има ли някой тук изобщо? Ако сме само аз. Шит, бате, видя ли бе? Майко, бати броните, бати протекшенит, бати всичко. Какво бати? Тук мога да се защитавате. Шит. Ма сега не знам как да излезна. Браво на мене! Да, и аз. Ето тук отгоре, просто скачи. Той ме убива! Бързо! Бързо, бе! Идвай, бе! Помощ! Христо! Ма той и аз не мога, бе! Брат, сега ти е бах. Нарекам. Моля. Просто скочи отгоре! Не мога, не става да се скоча.
Сериозно. А, Докато се телепортирам, колко неща докато има. се таковам. Добре, Да, стига толкова брат. с този ларп. Видях това ПВП-то. След това е... Добре, стига толкова, защото клипът се стана сигурно много дълъг. Имаш What и... the shit, брат? Ай, бате, нали... Нищо, нали... Много Това ми си дреме. купил даците. Мони. Много хубаво пише. Ама парите не са ни заминали, бе. Добре. Хора, мисля да приключим с този клип. Надявам се да ви харесва. Ако ви е харесал, коментирайте, Да, споделяйте. така хора, и аз мисля да приключим с този клип. Ако ви е харесал, може да дадете палец нагоре. Това е само първия ми клип. Ще има още. Може да го лекнете, да го споделите, за да знам дали да правя още такива видеа. Да. Или да правя въобще видеа. Аз ще правя, но вие може да не ги гледате. За Така че забавление. И аз го това е правя. от мен за сега. И чао, И чао. чао.